Само да видиш дали снима. Можеш ли да погледнеш камерата ми? Да, снима. Добре. Снима. Ето мен, можеш ли да ме снимаш така? Много си на фона на една чайка отзаде си минава. Ето е чайката. Вижте. Сваляме обувки ли? Виж, плътноходката пристига. Тук е каква красота. Тук ще стояме на плашния. Много красиво. Да. Ево, тук се преоткривам още по... Тук ще даваме. Тук е много красиво. Но сега, докато няма облак. Аз също мисля, че бих могла. Да, преди малко разпрашах, че някой част от тялото му са качили в ушите. Да. Не бе, защото си мисли, че тук само чужденци има. Ще тракнем с телефона. Ама е така, фани и палмата. Не, е оттам да стани. Но там е слънце, ела от тази страна. Може би. Ето така, може би ето тук. Изчакайте само и тук една още. На фона на яхтата и на острова. Айде. Марти, бързо при мама, фона на яхтата. Мити, искаш и на фона на яхтата и сега ще завърти към Кея. Ела да се снимаш с тях. Айде бързо. Айде, чакайте Таман да завърти още малко. Още една. Жестоко. Само забележи как изчакахме да завърти. Ето, чача. Айде да се отдалете ходим. Това знаете ли какво е? Форми? Да, ще ви направим. Да. Форми. Малко съм се намотала. То ето ти цяло такова. Метла. А тата и шамандурата ще изстрелва ли? Не. Това и тук гледай колко много има. Гледай натам, гледай към бати Митко, гледай към бати Митко. Да. Вечер ще направиш на разход. Не, ще го вземеш, защото виж от по-такова. Гледай напред, гледай към бати. Пречи ме. Кофраж. Толкова кофраж. Кофраж. И чуй ли ги зъбите? Ще ви изхабим зъбите.